Използвайте линка в описанието и код BISCATE за 3% отстъпка в KINGWI. Това помага на канала. И здравейте, хора! Продължавам с обилната версия на Grand Theft Auto San Andreas. След като приключих миналия епизод, преоблякох си Джей. Все пак вече съм в Новоград. Виждате го. Взех му тъмно-син свитчър, тъмно-сини панталони, черни обувки, златен ланец и златен часовник. Също така омарах и шапката. И му смених прическата. Виждате я. Мисля, че му отива. Всичко това ми излезе около 2000 долара. Но това е друга тема. Нека да продължаваме. Да видим какво ще става. I know. Used to work on marine engines until the mob bought their business over in Vice. Now they try and make ends meet by taking any old job. They're a little bit dull by their habit, but the smoke don't get in the way of their skills with an engine. We'll pick up Jethro first. Last I heard, he was working at a garage over in East Basin. Истината е пълно хахо с неговите вибрации и такива простоти. Съжалявам за паузата. Да, видяхме какво представлява гаража и разбрахме, че има много работа да се върши по него. Обаче не можем да направим това сами. Трябва да намерим работници за гараж. Истината е, че познава няколко и отиваме да ги вземем. Сега първо трябва да вземем Джетро. Между другото, истината е, че с тези хора е работил във Вайс. Така, истината така, че познава тези хора, че работил с тези хора във Вайс. Значи явно бил във Вайс. А може да завещам някой, който е някой персонаж от Вайс. This here's Vietnamese gang territory. Nang boys, shining razors, butterfly children. Watch yourself, dude. These cats are real serious. Тази кола много под нас. А вижда така, че тук е вьетнамска територия на гангстери. Тя да се паси. Предполагам, че този под колата е Джетро.
Трябва да позвоня с класка сума. Само си преместя иконката на Mobizen. Hey there, Truth Dude! Oh, man, do I owe you? Cause I swear I paid for that weed, dude. No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro. What's up, man? Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District, west of here. Yeah. You sick? No. The government is. But that's a long story. So, you know, like, what's the deal, dudes? I'm opening the garage in Doherty by the waste grant. You know, car mods, low riders, all that shit. Damn, polar bears shit in the woods. No, but they've been known to shit in the liquor tent, if I remember it right. Yeah, that was like so far gone. Оказа, че гаража е до сметището. Представям си. Ето и първият работник, Джетро. Сега и след иска отидам до болницата заради правителството. Което не разбра какво трябва да означава, но истината си е пълно хахо така иначе, така че тази кола ужасно много поднася. Как ми засече. Ето я болницата. Тази кола напълно я помогах. See if we can find Wayne. He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings. Come on, dude, what's all that about? You don't want to know. Why? Do you know what a subdermal neurophone is? A what? Exactly. Sometimes it's best to stay in the dark, kid. Така. Видяхме някакъв ван. Сигурно за... Истината ни кара да се покрив, за да ни види. Сигурно следим този ван, не знам. Не знае какво ще има истината с правителството. Сега трябва да видим Дуейн, който работи и продава хот-дог. Ето го вана му. Shit to take care of first, though. So, you tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there. The garage is on the waste grounds in Doherty. I'll see y'all later. Okay, next stop, cop station downtown. What? You watch your mom. Why? If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month. Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit. You're starting to freak me out with all that spaceship, man. Сега трябва да отидем в полицейското управление. Поради незнайни причини. Истината иска. You, stay right there. Истината е странна личност. Но видях, че мога да го разчитам. След като видя какъв е темпени. Той управлението е много близо до гараж. Дуен ще дойде по-късно в гаража, защото има работа, но се съгласи да се включи. Okay. You know the drill.
Don't look interested in anything. Picture a pink golf ball in your mind. Okay, we're good to go. Where to next, Spacehead? There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path. Look, what's going on, Drew? Who was him dude? Don't go there. Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? JFK lives in Scotland with Janis Joplin. And the only reason we've been in a Cold War for the last 45 years was because snake-headed aliens run the oil business. I think you popped another micro dot. Good. Keep it that way. Така. При процесното управление видяхме същия ван. Мисля, че не го следим. И затова и сега искаше да го види. Но какво още има правителството, не знам. Сега трябва да отидем да видим Зиро, другия човек за гаража. Той е супер компютър рентген, който може да разглоби компютър от кламер. По описанието на истината. Работи в своя магазин, но винаги помага, може, помага на приятели, така че за сега съм надежден. Тъй като пак ви казвам, въпреки че истината е странен, знам, че мога да го разчитам. Буквално това е Зиро. Сега отиваме към гаража. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics. Actually, I'm the only man to speak to. Grade A tip-top genius, that's me. You should drop by the shop sometime. See some of my shit, bro. I'll do that. Обърках посоките. И до мен е дошъл. Ето го вана му. Така мисля успешно, нито уважение, нито нищо. Разгледахме Сан Фиеро и взехме работници за гаража. Телефона ми звъни. Така, освен че взехме се здобиха с работници за гаража, Кендъл каза, че ако инвестирам парите си в някакъв имот, може да изкараме много пари.
И ние с Изра, и тя каза, че ние с Изра трябва да се взема с гаража. И тя ще се погрижи за нещата с имотите. И тук що Зиро ми се обади, че... Зиро ми се обади и каза, че... наемодателят му продава магазина. И... Та наемодателят му продава магазина. И ако мога да помогна с нещо. Разбира се, да го купя. Ами ще го купя, но няма да е сега. Ами сега ще сейфвам. Между другото, Дуейн и Джетро са работниците... Не работниците, а хората от... пристанището в Grand Theft Auto Vice City. Нали, там Томи може да купи пристанище. И те са хората от това пристанище. Така, сега толкова приказки, продължавам с мисиите. Терпени ми се обади и ми каза да натопи един окръжен прокурор, който ще остане в хотел Ванхов. И това мисля, че ще стане като сложение на кутици в багажника на колата му. И после като се обадя на полицията. Този хотел работи с кавалерски заслуги. И ще трябва да убие единия камериер, за да му взема униформата. Затова ще го причакам в паркинг. Той мотор няма да ни трябва повече. Ето го. Ти очаквам да паркира колата. Така убий го. Само си вземам парите. И да му взема униформата. Вижте му бейото. Няма кога да говоря. Само да прибере оръжието. Така. И сега трябва да се точи към паркинга. Да, новият съм. Прокурора кара Сид Мери, трябва да го запълни, защото трябва да го открадна.
И трябва да се уверя, че никой от кавалер няма да вземе колата му. Добре, само си преместя иконката. Това не е прокурора. Няма да го взимам. Много си PSG. И това не е прокурора. Чакай малко за прокурора. Обаче ти да ви кажа, в този град трамвайте много ме кефят, не знам защо. Ето го прокурора. Сега тя разкан колата в гаража. Присно сега тя разпочне да ми бори времето играта, но сега вече не ме засича време, но сега няма такова нещо. Не знам как да го приемам това. Само знам, че не трябва да повеждам колата. Което е много трудна задача, особено на Android. Сам го докосна. Сега трябва да добавя дрогата. Сега имам време, 2 минути и половина. За да закарам колата на паркинга. Ще карам по-бавно. И минута и 40 секунди. Ето го паркинга. Ами успях, вече съм на паркинга. Така, друг кавалер идва да вземем колата на прокурора. Трябва да вземем да звъна на полицията. И преди това да се удалече, разбира се.
Между другото, на CJ много му отива униформата. Някой да се лъжи. Поне на мен ми харесва. Hello? This wee tip? I seen something highly suspicious you should come check out. With here? I'll have your badge, you moron. Shut up! Find anything back there? Found anything? He's got half of Mexico in here. Must be 2 tons of Mary here. What? But I've never seen. How could it be? Hell of a defense you got there, buddy. Много е яка полицията в Сан-Фиеро. До след малко. Ето. Ето ме. Вечер болят по гаража. Гаража ще се строи нещо. И строителните работници правят проблеми на Кендо. Затова трябва да ги сплаша и да убия шефа им. Това ще стане като така на един булдозер и унищожа бараките. Така че сплаши работниците. А после как ще убия шефа им, не знам. Идва да ме гонат. Мамка ти, с извинение. Оп. Не трябва да косим червените валери. Ай, с друг булдозер. И заобщо не плашите. Има 2 минути и половина за 3 бараки. Този булдозер много ме дразни. Трябва да... Трябва да бутна туалетата в дупката и да я зарина с бетон. Махни ми се от пътя. Ай, с пистолет ме... Не ми пук. Така.
Сега трябва да вземам бетоновоза. Ето. И е готово. Мисля успешно. Отново нито уважение, нито пари, но нищо. Ще се отръгва този камион. Готово. Само разсейфвам. Ами добре хора, надявам се клипа да ви е харесал. До скоро. Обаче тревогата ми извън. Така, Джетро каза, че мога да отида в шофьорското училище за напред, нали, което се намира на ъгъла. Няма да ходя сега. Ами, за скоро.